2008 година беше обявена схема на Оперативна програма регионално развитие. Схемата беше така много широко обсъдена в отдела с госпожа Пенкова. Направи се тогава публично обсъждане с по-широка обществена представителност от НПО-та и от младежките организации, за да се избере може би проекта, който ще е най-полезен за гражданите на град Лом, но в същото време той трябваше да отговори изцяло на схемата. Т.е. имаше критерии в схемата, на които ние трябваше да отговорим, когато подаваме проектното предложение. Решихме, че Дунавския парк е едно от местата, върху които, ако се окаже въздействие, чрез този проект ще има много сериозна обществена значимост самия проект. Тогава, обединявайки се около това решение, започнахме да действаме по подготовката на проектното предложение. Беше избрана фирма изпълнител за проектирането на инвестиционния проект. Инвестиционният проект беше представен и експертен съвет, беше представен тук в залата на Общинска администрация пред една по-широка публика. Окончателно се взе решение да се кандидатства с него, като искам да кажа, че проектът тогава включваше не само Дунавския парк и улица Дунавска, както и подходите, водейки към Дунавския парк. Проектът включваше и комплекс Калето с изграждането на една зона, пешеходна зона около комплекса. Приоритет 2 е приоритета, който е в Общинския план за развитие. Общинския план за развитие, някои от вас знаят, някои не, че той определя приоритетите, целите на Общинската администрация за период 7 години, от 2007 до 2013 година. Това е основният планов документ на общината, по който се изпълняват всички цели на общината. Така че проектът е напълно отговаряше на мярката и на дейностите и се позовавайки се на него, подадахме проектното предложение и след като сме финансирали, значи сме отговорили на всички критерии и изисквания на оперативната програма, за да бъде финансиран този проект. Мисля си, че знаете, община Лом е определена като ареал. Ареалите са едни градски центрове, към които биха оказвали влияние върху съседни по-малки общини, които общини са селски общини, така наречените селски общини. И за разлика от тези по-малки общини, община Лом се финансира като ареал по Оперативна програма регионално развитие. Всички по-малки съседни общини на нас се финансират и могат да кандидатстват по програмата за развитие на селските райони, защото те са определени като по-малки общини, общини от селски тип. Така че община Лом като ареал трябваше да отговори на всичките тези специфични цели на програмата и така да изготви проекта, този проект да отговори на целите на самата програма, защото програмата като финансираща такава си има свои цели, свои приоритети и финансира такива проекти, които изцяло съответстват на нейните цели. Мисля, че основната работа свършихме, що се отнася до защита и осигуряване на финансови ресурс. Останалото, за което е днешния повод обсъждането, е форма и финансов инструмент за реализиране на проектите по всички оперативни програми, по цялата референтна рамка на присъединителната програма на Европейския съюз. Така беше в другите европейски държави, така е при нас до 13-та година, извинявайте. Какво да кажа, трудно се изпълняват, изключително трудно се изпълняват големите общински проекти, особено по време на криза, но така или иначе от тук нататък всички проекти ще бъдат изключително и само през референтните рамки, определени за референтна рамка, определена за дадения планов период. Националното финансиране на обекти ще върви само към приоритетните за цяла България. Вие виждате, това са в основната си част с голямо значение за България. Местните малки проекти ще бъдат за сметка на местен бюджет, който в Ломи го няма. Така че това е изкуството по време на криза и според мен е управленската отговорност като и кмета, и Общинския съвет да намерят финансови инструмент, с който да реализират проекта. Ако трябва да бъдем искрени, изключително сме притеснени, страх витае умерен сред нас всичките, защото за първи път в тези години ние реализираме такива големи проекти. Това беше двугодишен труд, който не се видя никъде какво върши общината в тези 2-3 години и в край на краща дойде годината на реализация. Ще създадем неудобство на гражданите,
особено в горещите летни месеци. Ще се работи изключително интензивно, ще се работи, има период сигурно денонощно, но аз се надявам край на краищата да ни простят за неудобствата, които ще им създадем, защото няма как да се случи. Той като бебе, ако не зачене, няма как да се роди. Така че имам изключително кратки срокове. Може би по-често задавания въпрос защо не почваме. Искахме да дадем глътка въздух на първия проект за брегоукрепването, да се подсигурим при по-високи води на река Дунав и след това вече, защото знаете колко е капризна реката. Слава Богу, тази година начукна на дървон, както се казва, и природата е благосклонна към лом и момчани. Осигури ни ниски водни стоежи, за да можем ние бързо да работиме. В сравнение с миналата година, от 6 януари тръгнахме с 7,76, почти до средата на август и беше ефтино. Имахме се изключително високо ниво. Надявам се, ще създадем притеснение, това на обсъждането ще го кажем още веднъж на хората, които имат бизнес и институции на територията, точно на тази зона, която ще се строи. И се надяваме в определените срокове с подкрепата на Общинския съвет за удължаване срока на градска среда и за подкрепа, разбира се, за флаг. Ние в границите на нормалните срокове да бъде завършен. Наскоро граждани ми задаваха въпроса защо толкова късно почваме този проект. Едва ли ще се намери кмет в България, който да рискува без да осигурено финансиране за брегоукрепване, след като виждате, че се работи изключително, вече ще се работи в самия парк и там почти всичко унищожено. Едва ли ще се намери смел човек, по-смел от мен, да започне да работи градска среда, без да е осигурено брегоукрепването, защото няма как да се изпълняват всички операции по брегоукрепване от страна на Дунав. Обръщам се пак към всички тук граждани, които са към представителите на Общинския съвет. Същия призив ще ви направя, когато му дойде време в работата на Общинския съвет. Разчитаме на пълна подкрепа, приоритетни обекти за брегоукрепването и Дунавския парк. Мисля, че ние всички трябва да вървим към успешна реализация.